За Пирин. Възможност за домакините. Удар и града. Каква възможност от... Този път извеждащо подаване на... Възможност за Пирин. Тасев с удар от границата на наказателното поле. Къде? Поляка владее. Мехти Борабия. Удар от дистанция. Рикошет. Куриор достигна до топката. И ето сега Борабия към Куриор. Куриор в наказателното поле. Бендюзов. Надясно към Тони Тасев. Михаил Венко го пресреща. Тасев. Удар на Тасев. Спасяване на Китанов. Дали Тошев ще реализира? Да. 1-0 за Пирин. Първи гол за Пирин в завръщането си от Елита. Гол майстор с 10-ти номер Мартин Тошев. 10 гола за него в Б група през изминалия сезон. А сега в 55-та минута той вдига на крака. Публиката на стадиона в Благоевград. 1-0 за Пирин. Мартин Тошев реализира. Аплодисменти заслужава и Тони Тасев, разбира се, за своята напоритост и начина по който матира Михаил Венков. Капитана Черноморе загуби ориентация, не знаеше какво да очаква от финтовете на Тони Тасев. Още веднъж атаката, получи Тасев топката в дясната зона, стреля, спаси Китанов, но при добавката нямаше как Мартин Тошев да пропусне от тази ситуация. Сега е носителя на купата на България в догонваща позиция. Да видим как ще реагират футболистите на Никола Спасов. Тасев. Назад към Башлиев. Удар с задна ножица или подобно изпълнение. Макар и след рикошет. Тошев. Подава наляво към Карапетров и пропуск на Илия Карапетров. В 62-та минута може да измисли в наказателното поле. Затворено от двама. Върна към Куриор. Удар и града. Проф. Помогна. Сега да видим какво ще се случи. Изключително силен удар и спасяване. Хилвенко. Като че ли поиска футболист по-напред да излезе с глава. Да чукне назад топката. Куриор остава непокрит и изравнява резултата. Засада няма в края на втората минута на добавеното време. Куриор изравнява. Левски. Няма засада. Няма засада. Хладнокровно Куриор с крак, телеграфно, технично насочи с десния крак топката в десния ъгъл на вратата. Познайте кой е асистента, Мехди Борабия. Дали това попадение ще промени зрителския